Еми, добре дошъл в Джуджи Тест. Да, направо те почвам с въпросите, да видим дали ще ги издържиш. Така, как се представяш пред хората? Здравейте, аз съм доктор Калоян Денков. Не, така се представям пред пациентите в видеята, които пускаме в социалните ни мрежи. Пред всеки различно, зависи каква е ситуацията. Ако се запознаваме с приятели, на мои приятели, по един начин. Ако се представям пред пациенти, по друг начин. Така, прясно изцеден сок или вино? Прясно изцеден сок на някоя почивка в хотела на закуска, вино вкъщи с жена ми. Така, рок или блуз? Блуз, стил 60-те, 70-те, Джеймс Браун и Сие. О, тук много ми харесва този отговор. Добре, почваш да го издържаш теста. Добре, хубаво. Кафе или чай? Кафе. И тук ми харесва. Торта или купа със салата? Ужасно много обичам сладко, така че торта ми е приоритет, когато искам, нали, да, нещо от двете, а салата ми е в менюто. Ама не прекаляваш с сладкото, мая? Понякога прекалявам, но пък гледам да се поддържам, че да но го изгарям. Но това е добре за мозъка, нали знаеш, а пък ти работиш доста активно, така че. Такъв ни е гена, баща ми, майка ми не издържаме на сладко и така. Така, добре, коя храна не би хапнал никога? Има ли такава? О, няма такава. Аз ям абсолютно всичко. Не съм обикалял прекалено много в Азия, но мисля, че нямам проблем да ям и скакалците и боболечките. Ще да те питам. Да. Значи, тази директива на Европейския съюз не те трябва. Добре. Спорт или на дивана пред телевизора? И двете са ми любими неща. Спорта си го поддържам. Вече, нали, както се занимавам с медицина, откакто следвам, не се занимавам с бойни спортове, но пък гледам да поддържам тялото си. Дивана ми е любимо место. Може би 3 дни от седмицата си спа на него. Добре, де, това не ти ли пречи на... Не мога да се преместя, бе, заспивам на дивана. Не, мислата ми на сериозната почивка, която все пак един лекар трябва да има, за да може, защото ти оперираш, ти работиш с ръцете си, трябва да си... Да, именно, като се прибера и съм каталясал и няма кран, който да ме вдигне към спалнята. Значи трябва ти купат един хубав, удобен диван. Той е много удобен. Така, роман или филм? Обикновено филми. Обикновено филми. Предпочитам литературата, която чета е медицинска. Да, може би трябва сега да промениш малко нещата. Не знам. Късмет или много работа? И двете имат значение, но успехите се постигат с много работа. Късмета е... Е, добре, да, ма късмета според мен е не. Ами трябва и да имаш късмет в живота. Защото нямаш ли късмет да ти се случат нещата, така, просто забрави. Така, промяна или стоим в зоната си на комфорт? Винаги промяна. Винаги промяна, вървим към промяната, промените са нещо хубаво, нещо, което трябва да се опита, нещо, което трябва да се пробва. Няма как да разбереш дали ще ти се получи, ако не го пробваш. Много хора, понеже изпитват страх от промяната, аз затова реших да задам и този въпрос на гостите си, защото... Но пък сега всички ме изненадват, като казват, че всъщност промяната не ги притеснява. Аз комуникирам с много хора и нямаме и много служители и виждам как... Промяната много хора притеснява. Зоната на комфорт е нещо чудесно, но тези не са моите хора. А и всички твои пациенти, които идват, те искат промяна. Разбира така, се. Така, че, да. Промяната, която носи вътрешно щастие. Това е един от девизите на клиниката ни. Е, то е много важен, наистина. Така, добре, любима част от денонощието имаш ли си? Да, като се прибера и си вида семейството след дълъг, тежък и уморителен ден. Успяваш да им отделиш нужното? Старая се. Не винаги успявам, но се старая. Да, преди твоята професия, да. Би ли живял на Марс? Не знам къде е Марс. Е така. Нали знаеш една бундинка, където отворила прозореца и казала на другата: Муци, Луната ли е по-близо или е Лондон? И тя е казала: но си проста, ма като отвориш прозореца, виждаш ли Лондон? Сетих се, да. Та и ти така. Добре, какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Най-вероятно ще отделя бонфилето, защото е най-вкусната част от всяко животно. Е, това е, защото твоите кулинарни така умения са известни на всички. Така, можеш ли да плачеш под вода? Да плача под вода? Да. Не съм пробвал, но бих могъл най-вероятно. Ще трябва да опиташ. Да. Няма медицински противопоказания да се плача под вода. Не мисля. Ако е много солено морето, би било проблем, нали? Любимия ми въпрос в Джуджи Теста, ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще си поискаш от тея да ти изпълни?
първо да е здрав всеки един член от семейството ми, второ да ми дава онази всевишна сила, сила и на мен, за да продължавам да правя това, което искам. И след това съдбата може би да е благосклонна с всички хора малко повече. А това е чудесен финал на нашия джуджи тест. Благодаря ти, че участва в него и въобще, страхотен че днес ми беше гост. Издържа го, но аз нямах съмнение, че ще го направиш. Така че още веднъж ти благодаря и ти желая наистина това, което си пожелава ти на Златната рибка, да ти се случи, че и още. Дай Боже, и за всички останали хора. Благодаря ти. И аз благодаря.